Месеци преди Олимпиадата близки и непознати го обявяваха за неоспоримия шампион. И така сякаш дръпнаха дявола за опашката. Вали остана без медал в най-черното състезание на живота си. Златната надежда се беше пръснала на хиляди парче. Втория шампионат в Мартини, Швейцария, за Валио беше завръщане за раздяла. Голямото сбогуване, което обаче сърцето му не му позволи. Това състезание той мина като торнадо пред съперниците си.